И така, навлизаме в небезизвестното ни село Орсоя. Един терен, по който кметът на община Лом минава абсолютно всеки ден, поне по 2 пъти. Да отиде на работа и да се върне. Така. Това е супер. По общини, държави, ако спрете да ходите на работа, никой няма да разбере. Няма да има никаква разлика. Това безобразие предлагам на хората, на шофьорите, не на вас. Трябва да спре съвсем скоро. С един много хубав ултиматум сме ви измислили. Или започвате да ремонтирате, или влизаме с вилите да ви ремонтираме. Тая идиотщина и простащина просто трябва да спрат. А главното, което трябва да се види, е съвсем след малко. Ето, има участък, който е правен скоро и що горе става. И ако на този участък човек даде газ, обикновено има камера. Закупена вместо да се направи ето това. Камера за скорост. Така. И гледаме сега какво се случва. Гледаме. Красота. Гледай. Ето. Така. Откъде да мина аз? Откъде да мина? В кой век живеете вие, бе? Бавате ли се с нас? Подигравате ли се? Какво? А? Къде да мина, бе? Нещастници. И ще ви изпратя имейл с данните на колата, която е леш благодарение на вас. И ще ви заболи главата. Ще ви заболи празната глава, като видите какво трябва да стане. Гледай. Ето. Ето. Ще се видиме много скоро.